С близо 910 милиона повече пари за здраве приеха депутатите за бюджет 2023. Здравната вноска се запазва 8%. Добър вечер, това са късните новини на BTV. Аз съм Полина Гергушева, ето водещите теми днес. Трагедия в Пловдив. Кола помете две жени на пешеходна пътека, едната загина. Майка и щерка. Нямаше никакъв спирачен път. Работодателят не само МВР, да може да ни връчи фишовете за пътни нарушения. Всичко за идеята след минути. В момента събират под 50% от глобите и фишовете. Съюзниците в НАТО се обединиха, че бъдещето на Украйна е в Алианса, но не отправиха покана към Киев за членство. Мащабна акция във Франция за издирването на 2-годишно дете. Бизнесменът Александър Младенов е новият ерген на България. Какъв е срокът за записване за кандидат на кандидатките на сърцето му? За кастинг. Започваме с важна тема за шофьорите. МВР с идея за да се подобри събираемостта на глобите и работодателят също да може да ни връчи фишовете за пътни нарушения. Подробностите разказва Габриела Кермечийска. Изненадващо и почти невъзможно. Така Николай Рашков определя предложението на МВР. В компанията му работят около 400 души и ако промяната бъде приета, ще трябва да назначи хора, които да се занимават само с глобите. Допълнителна административна тежест, допълнителен персонал, допълнителна администрация на глобите на всеки един от нашите служители. То ще отнема от времето на HR, счетоводство, неправилен начин за попълване на бюджета и свършване работата на някой друг. С повече от 30 години стаж зад вулана, Христо смята, че мерките са необходими, но да са насочени към контрола по пътя. Трябва да се кара разумно и това е положението. Иначе кой ще ти връчва глобата, няма никакво значение. Бившият началник на КАТ пък определя предложението като неразумно. Първо казвам на глупости. Не може един работодател да иска от подчинената му шивачка да си плаща глобите към държавата. Има държавни институции. Това е такава поверителна информация. Предлага се още фишовете да могат да бъдат изпращани и по електронен път. От МВР за сега не коментират предложенията си. Направи го финансовият министър. В момента събират под 50% от глобите и фишовете. Всичко, което може да повиши събираемостта на това, хората, които са нарушили закона и са им наложени фишове и глоби, трябва да бъде приложено. Това, за което ние основно се борим и е заложено, е да се направи електронно връчване, което със сигурност е ефективна мярка. А ако откажем да вземем глобата си, например, то тогава човекът, който се е опитал да ни я връчи, ще трябва да върне разписката. За това обаче са необходими два подписа – неговия и този на свидетел. За BTV новините – Габриел Керамечийска. Две жени бяха пометени на пешеходна пътека тази вечер в Пловдив. Едната от тях почина на път за болницата. Малко преди 17.30 часа на улица Брезовско шосе, двете жени пресичат на пешеходната пътека, когато ги върхлита кола. И като гръдна, кога бомба падна. Такова чудо. И аз към, остана тук. И като се надигнах, видях двете жени долу на земята лежат. Двете кръв имаше и от двете, едната по-млада, другата. По-така на възраст се казва, че са майка и щерка. По-възрастната госпожа се опитваше да се изправи, имаше някаква живот, ама другото момиче изобщо не се движи. Зад вулана на автомобила е била 54-годишна жена. От МВР уточниха за BTV. Причините за инцидента се изясняват. Алкохолната проба на водачката е отрицателна. Нямаше никакъв спирачен път. Шофьорката сигурно е карала с висока скорост, не е спряла на пешеходната пътека, защото беше в средна лента. По случая е образувано досъдебно производство. За щастие, няма опасност за живота на оцелялата жена. За BTV новините, Емил Кацаров. Певицата Белослава е била задържана тази нощ заради шофиране в нетрезво състояние, научи BTV от свои източници. Това се е случило около 3 през нощта в района на Княжево. На място е направена проба с дрегер, която е показала над 1,2 промила алкохол в кръвта. Полицаите са я отвели в 6-то районно управление, където е била арестувана за срок до 24 часа. По наша информация, певицата е освободена днес преди обяд. От МВР потвърждават, че през нощта е задържана 49-годишна жена от София, но не потвърждават името й. А по закон
При над 1,2 промила алкохол се носи наказателна отговорност. Очаква се материалите да бъдат докладвани на Софийската районна прокуратура днес. Опитахме да се свържем с певицата, но телефонът е изключен. Дайте ми документите сега, изведете застрахователната полица и ми я дайте. Без обозначения спират нарушители на магистрала Тракия. Акцията на Сливенската полиция е част от извънредните мерки срещу пътните произшествия. Днес екипи блокираха възлови точки в цялата област, включително и подбалканската линия. Заброени часове при 500 проверени шофьори са съставени 20 акта и близо 100 фиша, в това число и електронни. Масови са опитите на шофьори, санкционирани за дрифтове в града, да се укрият, затова полицаите ги търсят на адресите им. Тъй като те се откриват, наложи да сформираме полицейски екипи, които да посетят в ранните часове адресите на нарушителите и да отнемат свидетелства, за да може да започне изтърпяване на самото наказание. Депутатите приеха на първо четене парите за здраве и за общественото осигуряване. Парите, предвидени за здраве, са над 7 милиарда лева, като спрямо миналата година разходите се увеличават с близо 910 милиона. Здравната вноска се запазва в размер на 8%. Повече средства тази година ще има за извънболнична помощ и профилактика. А в държавното обществено осигуряване бюджетът гарантира ръст на пенсиите с 12% и увеличаване на заплатите в обществения сектор с 10%, но само там, където те не са били коригирани. Заложено е увеличение на учителските заплати 125% от средната за страната. Обезщетението за отглеждане на дете през втората година се увеличава до 780 лева, а минималната заплата остава без промяна. Още информация от Леда Цветкова. Елена е по майчинство и има три деца. Очаква допълнително гласуваните пари да й помогнат, но за най-основното. Да кажем, че може да покрие за 15 дни памперсите. Апа! Това е. Нищо повече. Апа! Всички знаем каква е цената на килограм сирене, кашкавал, най-необходимите неща. Ние раждаме и създаваме поколения, защото искаме, не защото държавата ни подпомага. Отново предвиждат, че ако промените влязат в сила, след второто четене изплащането със задна дата ще започне през август. А в пленарната зала от БСП критикуваха предложения бюджет с мотив, че той ще зарадва само работодателите. От БСП настояваме за допълнителни средства за ръст на всички осигурителни плащания, които да компенсират натрупаната кумулативна инфлация от януари 2022 година до поне декември 2022 година. ГЕРБ СДС заявиха, че ще подкрепят бюджета, но дадоха да се разбере, че няма да има безусловна подкрепа за следващия. Вече имах възможност и в заседанията на комисиите да изразя своето притеснение от това, че системата на пенсионното осигуряване в България започва да придобива отново данъчен характер. Трябва да се дадем сметка, че предвид кратките срокове, в които трябваше да се подготви този законопроект и целта да бъде приет до края на юли месец, прави невъзможност залагането на сериозни реформи. От ДПС се обявиха против дигането на минималните осигуровки за самоосигуряващи се и земеделските производители от 710 лева на 780. Не става въпрос за големи земеделски производители, не става въпрос за арендатори, не става въпрос за големи кооперации, за малки и дребен производител, който търси наистина възможност за оцеляване. Около 100 000 регистрирани земеделски са в сивия сектор. Фактически какво ни предлага? Един бюджет 22. Предстои да се разбере и дали и какви промени ще има между първо и второ четене. Поредният трус в управляващото мнозинство дойде заради избора на шеф на здравната каса. Депутатите не избраха нов управител на Националната здравноосигурителна каса. Кандидатът на ГЕРБ СДС Иванка Динева оттегли кандидатурата си по-рано днес. Така в надпреварата остана единствено кандидатът на БСП професор Жени Стайкова. Кандидатурата й беше отхвърлена, а процедурата започва от начало. Към водещата световна новина – срещата на върха на НАТО. Бъдещето на Украйна е в НАТО, казаха съюзниците, но няма да я поканят сега за член на Алианса. Това ще бъде възможно след като Киев изпълни всички условия и всички страни членки я подкрепят, решиха лидерите и правителствените ръководители. С най-важното от форума – специалният ни пратеник във Вилнюс – Християния Червенкова.
Сигналите от съюзниците обаче ядосаха украинския президент Володимир Зеленски, който определи като цитирам безпрецедентна и абсурдна липсата на времева рамка за покана и за членство на Украина. Според българския премиер академик Николай Денков, рискът от това войната да се пренесе от Украина към съседни натовски държави е изключително нисък на този етап, за разлика от риска да се възпомени войната на Западните Балкани, защото по думите му рискът там е доста по-сериозен заради много силното руско влияние. Но повече вижте в репортажа, който подготвихме с колегата оператор Александър Русиченко и колегите от Международния отдел. В първия ден от срещата генералният секретар на НАТО потвърди, Украина ще бъде част от Алианса, но без ясен график. Днес съюзниците се споразумяха за пакет от три елемента, чрез които да сближим Украина с НАТО. Нова програма, която да позволи прехода от съветски към натовски стандарти, нов съвет Украина-НАТО, където ще се срещаме като равни. И трето, препотвърдихме, че Украина ще стане член на Алианса и се съгласихме да премахнем изискването за план за действие за страната кандидат. Страните от Източна Европа и Балтийските републики настояват за по-ясен план за членството на Украина след края на войната, както и гаранции за сигурност към Киев. Ще има ясни условия към Украина преди да се присъедини към Алианса, каза премиерът на България. Затова трябва две неща да бъдат изпълнени. Едното е да бъдат изпълнени условията, които тепърва ще се дефинират от страните членки. И второто е всички страни членки да дадат съгласие. Германия и Съединените щати се въздържат от по-точна времева рамка. Все още смятам, че президента Путин вярва, че начинът да успее е да разруши НАТО. Но това няма да стане, особено през Украина. Украина се надяваше на официална покана за членство. Зеленски пристигна в Литва за първи път от началото на войната и се качи на сцената на площада в центъра на града. Дойдох тук с вяра в решението, с вяра в партньорите, с вяра в силата на НАТО. В НАТО, което не се колебае, което не губи време и което не се превръща в никакъв агресор. Бих искал нашата вяра да се превърне в убеждение в тези решения, които сме заслужили. Всички сме го заслужили. И всички чакаме. Всеки наш войник, всеки гражданин, всяка майка, всяко дете. Междувременно Алиансът осъди намеренията на Русия да разположи ядрени оръжия в Беларус, но оправда решението на Вашингтон да доставят на Киев касетъчни боеприпаси. По време на втория ден от среща на върха на НАТО, утре ще се срещнат президентите на Съединените американски щати и на Украина. Християния Червенкова от Вилнюс. Новината, че Швеция официално ще бъде 32-та членка на Алианса, беше посрещната с аплодисменти и определена като историческа от лидерите на НАТО. Месеци на дипломатически усилия доведоха до заветното стискане на ръцете между ръководителите на Швеция и Турция. Швеция обещала да подкрепи усилията на Турция за членство в Европейския съюз. До сега Анкара блокираше процеса с аргумента, че Стокхолм приютява членове на обявената за терористична организация Кюрдска работническа партия. От Кремъл заявиха, че разширяването на Алианса ще има ясни негативни последици за сигурността на Русия. Това е историческа стъпка, която облагодетелства сигурността на всички съюзници в тези критични времена. Прави всички нас по-силни. България и Румъния отдавна отговарят на всички условия за присъединяване към Шенген и трябва да влязат в свободната зона преди края на годината. Призивът беше отправен за пореден път тази вечер от европейските депутати по време на пленарната им сесия в Страсбург. В ранния следобед утре те ще гласуват и нова резолюция. В текста се подчертават икономическите и екологичните последици от оставането на България и Румъния извън свободната зона. Призовава се Европейската комисия да направи оценка на разходите на двете държави, свързани с избавянето на членството им. Настоява се и за финансови компенсации от Брюксел. Мащабна акция във Франция за издирването на 2-годишно дете. Малкият Емил е изчезнал на 8 юли в планинско село, само с 125 жители, докато е бил на гости на баба си и дядо си. Акцията привлича огромно обществено внимание. Местни жители и 500 доброволци се включват в издирвателната операция на полицията и пожарната. В събота след обед бабата и дядото загубили за кратко от поглед момченцето. Когато го потърсили, за да се качат заедно на колата, от него нямало и следа. Полицията за сега изключва детето да е отвлечено.
Жандармеристи, пожарникари и екипи с кучета, подкрепени и от съседните департаменти, заедно с многобройни доброволци се редуваха почти без прекъсване в опит да намерят малкия Емил. Общо 800 души търсят детето в радиус от 5 км около района, където е видяно за последно. Въпреки всички усилия, към този момент не сме го открили. Връщаме се у нас. Деца на видима възраст между 6 и 10 години карат джетове с бясна скорост във водите на плаж Росенец-Север. За това сигнализираха зрители на BTV. Според жена, заснела видеото, това е безотговорно поведение, както от страна на фирмата, отдаваща джетовете, така и на родителите на децата. Зрителката ни е категорична, че те са редовни посетители на този плаж и често се случва да влизат във водата сами на джет. Жълткота за високи температури утре е в сила за почти цялата страна, а гореща вълна вече обхвана Централна и Южна Европа. Живакът там скочи над 40 градуса. Сърбия обяви оранжев код, особено във втората половина на седмицата. В Гърция се очакват до 45 градуса в петък и в събота. Затова профсъюзите поискаха петък да бъде обявен за неработен. В Испания до сряда температурите ще останат опасно високи в 30 провинции. На места вече достигнаха 44 градуса по Целзий. Във Франция, в Лион, термометрите отбелязаха 42 градуса. Бизнесменът Александър Младенов е новият ерген на България. Млад и сусед към успеха, Александър Младенов ще се впусне в приключението на живота си в третия сезон на реалитито Ергенът. Младенов е сред успешните млади предприемачи, който развива своя бизнес не само у нас, но и в Европа. Той се впуска в романтичното реалити на BTV, за да намери дамата на сърцето си, с която да сподели успехите си и да създаде семейство. Дамите, които купнеят да срещнат любовта в лицето на Алек и да попаднат във вълшебната обстановка на едно от най-впечатляващите и романтични в света, могат да се запишат за кастинг до края на юли в сайта на BTV. И на финала полицейски патрул ескортира прасе на автомагистрала Тракия. Наша зрител ни изпрати клип в рубриката Аз репортерът, в който се вижда как в аварийната лента се движи полицейски автомобил, а пред колата униформен и мъж с пръчка, както и прасе, което тича. Присъствието на животното на магистралата със сигурност би могло да представлява риск за автомобилите, които се движат по нея с висока скорост. Сега следва спорт с Илия Илиев. Приятна вечер!